Първи матч, първи гол и като за добре дошъл в Добруджа 4-0. Резултата добър ли е за вас? Добър, много добър матч, добър старт за нас и радващо е, че отбелязахме така 4 гола и още по-радващо е, че зарадвахме публиката с една изразителна победа. Как се чувствате тук в Добруджа? Добре, всичко нормално, условията, които ни предоставят ръководството, са отлични и остава само ние да играем футбол и да радваме публиката. Треньора каза, че все още ви трябват няколко мача, за да можете да се сработите като отбор. Вашето мнение какво е? Естествено, все пак много нови момчета сме в този отбор и иска се да време и с течение на мачовете ще почнем да се разбираме все по-добре и така. Познати на футболната общност, но по-непознати за Добрич. Какво трябва да знаем за вас? Че моя прякор е мотора. И няма нещо, кой знае какво. Така. А Добрич харесва ли ви? Да, града е приятен и аз се чувствам отлично тук. А котката? Котката сега и търся приятелка за нея.